сваля, за да се подпира. Прекрасен, ултрамодерен теглич. Вратите се отварят. Ще погледнем вътре. Леглото е оправено. Подпирачки има специални, за да може да не се плъзга. После ще ги разгледам. Има и плазмен телевизор. Мале. Тук ще има някаква специална изненада. Има стопове и неща. Оле, тя е оборудвана с микровълнова, с чаши, тенджер и мивка. Браво!